Gaurangi Radhe Vrindavneshwari Vrishabhasudhi Devi Pranamami Haripriye Panchakabhadrabhescha Kripa Sindhubhyacha Adidanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Pranitananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Bhagavatam Canto 3, Chapter 2. The Glories of Devotional Service, Text number 1. Четем Шримад Бхагаватам, песен 3, глава 25, текст 1. Shonago Uvacha Kapila Tattva Samkhyata Bhagavan Atma Maya Chatasvayam Ajah Takshad Atma Pragya Tayenrinam. Translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Първият коментар от Негова Божествена милост Шрила Прабхупада. Величието на преданото служение, глава 25, текст 1. Шри Шаунака каза: въпреки, че е нероден, Богът, върховната личност, чрез вътрешната си енергия се роди като Капила Муни. Той дойде, за да разпространи трансцендентално знание за благото на целия човешки род. Коментар. Всички ли говорят български? Да. Коментар. Думата Атма Праджапатае посочва, че Богът идва да даде на хората трансцендентално знание, защото се грижи за благото на човешкият род. Знанието, което се съдържа в ведите, дава достатъчно възможности за удовлетворяване на материалните потребности. То предлага програма за постигане на добри условия на живот и за постепенно издигане до гуната на доброто. Когато постигне равнището на доброто, човек придобива знание. На равнището на страстта няма знание, защото страстта потиква човек да мисли единствено за материално наслаждение. А на равнището на невежеството няма нито знание, нито наслаждение. Животът в невежество е почти като съществуване на животното. Целта на ведите е да помогнат на човека да се издигне от гуната на невежеството до равнището на доброто. Когато човек се намира в гуната на доброто, той може да разбере истинската си същност, т.е. да постигне трансцендентално знание. Но обикновеният човек не може да стигне сам до това знание, необходима е ученическата последователност. Духовното знание може да бъде дадено само от върховната божествена личност или от чист предано отдаден на Бога. В тази строфа Шаунака Муни каза, че Капила, инкарнацията на върховната божествена личност, се явил за да разпространи трансцендентално знание. За да осъзнае човек природата и дейностите на душата, не е достатъчно да разбере, че не е материя, а е дух. Ахам Брамасми. По природа аз съм браман. Той трябва и да действа като браман. Знанието, което описва духовните дейности, е предадено лично от върховната божествена личност. Това трансцендентално знание могат да разберат само хората, както става ясно от думата Нринам за човешки същества. То е недостъпно за животните. Само хората са в състояние да следват правилата и ограниченията. Поведението на животните също е регулирано по някакъв начин, регулирано от вродените им инстинкти, но това не е регулирано съществуване, което си има предвид в писанията и за което говорят авторитетите. Само човешкият живот може да бъде регулиран от принципи, не и животинският. Единствено, когато води регулирано съществуване, човек може да постигне трансцендентално знание. Om Vishnu Vidaya Krishna Prasad Budaya Srimati Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Bicharane Nirvishesha Srinivadi Askatyade Siddharne. Talks about the elevation of our consciousness from ignorance to passion to goodness.
Този стих говори за издигането на нашето съзнание от гуната на невежеството до страстта и след това до доброто. As it says here, the mode of ignorance, there's no knowledge and there's no enjoyment. Как се казва тук, в гуната на невежеството няма нито знание, нито наслаждение. The mode of passion is an attempt for enjoyment, but there's no knowledge. А в гуната на страстта има временно щастие, но там няма знание. And in the mode of goodness, there's knowledge and the succession and the ceasing of material enjoyment. А в гуната на доброто има знание и намаляване на материално щастие. And on the spiritual platform, there's spiritual knowledge and there's spiritual enjoyment. А на духовното равнище има духовно знание и духовно наслаждение. So knowledge means to understand the difference between ourselves and everything else. Знание означава да разберем разликата между нас самите и всичко останало. And ultimately to understand our relationship with the Supreme Personality of Godhead, Krishna. Както и да разберем нашата връзка с Върховната Божествена личност Кришна. Everything else besides that Krishna declares as ignorance. Всичко освен това Кришна прокламира като невежество. So in the material world, people are interested in different varieties or different levels of experience in the material world. В материалния свят хората са заинтересовани от различни видове щастие, наслаждения. But ultimately, because material existence is based on ignorance, Но тъй като в крайна сметка материалното щастие в материалния свят е базирано на невежество, ultimately there's no clear knowledge and no clear enjoyment. няма ясно и истинско знание, нито наслаждение. There is knowledge of how, sometimes there's knowledge of how the material nature works. Има знание за това как материалната природа действа и работи. In goodness, one can understand that. И в гумата на доброто човек може да разбере това. So in goodness, one can understand that one should get free from lust, anger, and greed. В гумата на доброто човек разбира, че трябва да се освободи от гнева, похота и алчността. In ignorance, one doesn't realize that one is entangled by lust, anger, and greed. Докато в гумата на невежеството човек не осъзнава как е обвързан от тези трите. What to speak of trying to get free from it. Какво да говорим за това да иска да се освободи? And passion, one is actually trying to enjoy lust, anger, and greed. А всъщност в гумата на страстта човек се опитва да се наслаждава на похота, алчността и гнева. One is trying to enjoy material life. Човек се опитва да се наслаждава на материалния живот. Only in goodness can one understand that lust, anger, and greed, one should get free from them. Само в гумата на доброто човек може да разбере, че трябва да се освободи от тези трите. Trividam narakastedam dvaram nashitam atmanaha kama krodas talovas tasmat etam trayam chaja. Bhagavad Gita 16, 24, 23, 24, 23, 22, 20, 21. 16, 21. 16 глава на Бхагавад Гита, текст 21. Три врати водят към ада. Похот, гняв и алчност. Всеки разумен човек трябва да ги избягва, защото те са пагубни за душата. Душата. Душа. Every soul should be free from these three things because they lead to the degradation of the self. Yeah, that one. Etanya Dita Eter Vimukta Kundiya Tamo Dwaras Praviranara Acharat Yatana Shreyas Tato Yati Parangatim Eter Vimukta Kundiya Tamo Dwaras Praviranara. So anyone who becomes free from these three gates leading to hell performs activities which are conducive to self-realization and gradually attains the supreme destination. Човек, избегнал трите врати към ада, освен на Кунти, извършва дейности, благоприятни за себепознанието и постепенно достига върховната цел. So how to get free from these three gates? И затова, как да се освободим от тези три врати? Much of Bhagavad Gita talks about that. Голяма част от Бхагавад Гита се отнася за това. So then Krishna says, Yaksha Sridim Utsrida Vartate Kamakarata Nasasadim Avatnoti Nasukam Naparam Gitim. The one who yakshastra
Vidim utsrija. Utsrija means to give up. Утсриджа означава да се откажем. Give up what? Да се откажем от какво? Yat da this shastram, these scriptures. От тези шастри, от тези писания. Yak shastram iti ujitam. One who gives up the regulations of shastra. Човек, който се откаже от регулиращите принципи на шастра. Yak shastra vidim utsrija. Vidim means the regulations of shastra. Видим означава регулиращи принципи на шастра. Yak shastra vidim vartate and acts. Вартате означава и действа. Yak shastra vidim utsrija vartate kama karata. Karma karata means, Prabhupada translates it as whimsical. Кама карта означава, Прабхупада го превежда като прищявка. But what it really means is just according to lust, anger, and greed. Това си ме предвид в връзка с похота, алчността и гнева. Because lust, anger, and greed are just, well, they're whimsical. Защото тези трите, те са прищявка. The senses demand something. Сетивата изискват от нас And нещо. even though it may not be beneficial, we follow it anyhow. So that's called whimsical. И дори те да не са в наша полза, ние все пак ги следваме. Това се нарича прищявка. It's not beneficial for ourselves and it's not beneficial for anyone else. Това не е нито добре както за нас, така и за всички останали. It's not that we don't serve sometimes lust, anger, and greed. Не е така, че ние понякога не служим на тези похот, алчност и гняв. Because to maintain the body, we have to have a certain amount of sense enjoyment. Защото за да поддържаме тялото, ние трябва да има известна степен на сетивно наслаждение. Like Krishna says, yuktahara viharasya yukta chetasvakarmasu yukta swapnavodarasya yoga bhavati dukkha. The yogi doesn't eat too much or eat too little, sleep too much or sleep too little. One who is temperate in his habits of eating, sleeping, work, and recreation to mitigate all the material pains by practice of the yoga system. Which verse was it? Chapter is 6. Text number is around the beginning of the 6th chapter. Must be around 7 or 8. Maybe a little further than 7 or 8. About 16. Yeah. 16 and 17. 16, 17. Текст 16 на Бхагавад Гита, глава 6. О, Арджуна, човек, който яде твърде много или твърде малко, спи много или не спи достатъчно, не може да стане йоги. Този, който е регулирал навици за ядене, сън, работа и почивка, може да намали всички материални страдания чрез йога практиката. In other words, to maintain the body, a certain amount of eating has to be there, a certain amount of sleeping, etc. И затова да поддържаме тялото в добра форма, някакво ниво на ядене, на спане трябва да бъде поддържано. Но трябва да бъде правилно до степен, която е необходима. Точно както солта. Трябва да посолиме храната, за да има вкус. Ако не сложим достатъчно сол на храната, няма да има вкус. Не можем да я храносмелим. Ако сложим пък прекалено много, отново става негодна за ядене. Затова човек трябва да слага достатъчно количество сол на храната. Човек трябва да регулира сетивата си, в зависимост от ситуацията, в която се намира. These two lords, Lord Nityananda and Chaitanya, they're the most merciful. Тези две божества, как се казва в тази песен, Бог Чайтаня, Бог Нитянанда, те са най-милостивите. Parama Karuna Bahudvijana Nityagor Saba Avatar, they're the essence of all the incarnations. Те са есенцията на всички инкарнации. Sara Shiramani, and they're very jewel of all the incarnations. И те са
скъпоценният камък на всички инкарнации. Kamika. And Sabhavatara Sarashuramani, and their process is simply Kevala Anandakanda. It's simply joyful. И процесът, който те дават е чисто щастие. Just chant and dance. Просто танцувайте и пейте. Take prasada. И приемайте прасада. But Bhaja Bhaja Vai Chaitanya Nitai, we should worship Gaur Nitai. Ние трябва да обожаваме горнитай Sudrida Vishvasakori with full faith. с твърда вяра. But then it says Vishayacharya Sera Semajiya Mukhe Bola Hari Hari. That still one has to regulate one's sense enjoyment. И все пак човек трябва дори тогава да регулира своето стил на наслаждение. Not too much and not too little. Нито прекалено много, нито прекалено And then малко. as one becomes gradually purified, then one can give up all unnecessary sense enjoyment. И постепенно човек, когато се пречиства, може да изостави всичкото стил на наслаждение. So, whimsical means not that we don't eat, sleep, etc. We have to serve our senses to some extent, but not unnecessarily. Упрещявка не означава, че човек трябва да спре да дава наслаждение на своите сетива, но не трябва да го прави регулирано. Not according to mental concoction. Не спрямо нашите умствени прищявки. Or as Krishna later on says in the second chapter. Или както Кришна казва по-късно в втора глава. When Arjuna asks Krishna what's a self-realized person like. Арджуна пита Кришна как изглежда една себе познава си личност. Arjuna stita pragyasya kavasha samadhi stasya keshava stita di kim prabhasheta kim asita vrajeta kim. Which verse matters? 61, 64, 64. First, actually, Prajapati Yada Kaman. Then goes all the way up to there. So it must be around. It's after 56. Shri Bhagavan Vacha. 54. 54. What's 54? Arjuna Vacha. Yeah. Стита. Арджуна казва: О, Кришна, как може да бъде разпознат човек с такова божествено съзнание? За какво говори той? Какъв е неговият език? Как седи и как върви? So Krishna says, how does a person walk? How does he talk? What is his language? И тук Кришна след това казва как този човек се движи, как говори, как седи. So Krishna says, Prajahati, Shri Bhagavan Vacha, Prajahati Yada Kaman, Sarvam Partha Manogatan, Atmani Vatmanatushta, Stita Pragyas Tochite. Следващия стих Кришна казва, Върховната божествена личност казва: О, Парта, когато човек изостави разнообразните желания за стилно наслаждение, плод на умствени фантазии и умът му пречистен, намери удовлетворение единствено в себето, тогава той е в чисто трансцендентално съзнание. So when we give up all sense enjoyment, which is rising out of mental concoction. Ние се отказваме от сетивното наслаждение, което идва от менталните погрешни схващания. Generally, mental concoction means there's no real thoughtfulness. Всъщност, истинското, това какво означава ментално измишльотина, че няма реална база. We don't ask, why am I doing this? Не осъзнаваме защо правим дадено нещо. We eat some food, especially food is a good example. Храната е добър пример за това. Even prasadam. Дори прасадам. We have take some prasadam. Трябва да приемем някакъв прасадам. And then we feel satisfied. И се чувстваме удовлетворени след това. But we still want to eat more. Но все пак искаме да ядем още. We don't know why. Не знаем защо. Обаче все пак не се яде още и все още не сме удовлетворени. И когато видим, че някой приема повече, отколкото ние приемаме, ние се разочароваме. Не, защо сега той ще се яде повече от мен? И изведнъж апетита не се връща. Знам, че не трябва да ям толкова много, не мога да го храносмеля. Но от разочарование ние си казваме нещо го изям, за
за да не се чувствам по-ниш от този човек Why други. should he enjoy more than me? Що пък той ще се наслаждава повече от мен? So that's called whimsical. Това се нарича прищявка. There's no real reason to eat more. Няма реална истинска причина да ядем повече. We haven't defeated him. Ухе. We're actually not defeating him. Oh, Да, I'm gonna win the game. I'm gonna win the contest of being the biggest enjoyment. ние се опитваме да го победим и да си кажем, че аз ще го надям. Ще We имам don't повече. even get a medal. Oh, you're the bigger enjoyment. Даже не получаваме и медал, че ние сме по-големите ни наслаждаващи No се. one cares. На никой не му пука. But we get sick anyhow. Но все пак ще се разболеем. We did something which has no value to anyone, including ourselves. Направили сме нещо, което няма стойност за когото и да било, нито за нас. But we feel it's necessary to do it. That's our duty. To do something foolish. Но сме се почувствали задължени да го направим, това е от глупост. Това е So нашата. that's called whimsical. Това се нарича поприщявка. That's born out of the mode of ignorance and passion. Това е породено от гуните на невежеството и страстта. Ignorance means we don't know it's going to make us sick. Невежество означава, We че don't care. не знаем и не ни пука какво ще ни разболее. And passion means even though it's going to make me sick, I'll do it anyhow because I think I'm going to temporarily enjoy. А пък страстта означава, че въпреки, че знам, че това ще ме разболее, аз все пак ще го направя. But goodness means that one has to regulate oneself by the scripture. В гуната на доброто означава, че човек знае, че трябва да се регулира чрез писанията. Krishna says don't eat too much or too little. Кришна каза, не яш нито прекалено много, нито прекалено малко. One doesn't have to be a deep philosopher to understand that. Човек не трябва да е дълбок философ, за да разбере това. Whereas Prabhupada said if you're an ant, you should eat like an ant. Прабхупад каза, че ако си мравка, трябва да ядеш колкото като мравка. And if you're an elephant, you should eat like an elephant. А ако си слон, трябва да ядеш като слон. But if you're an ant Но ако си мравка and you eat like an elephant, и ядеш като слон, you'll get into trouble. ще попишеш в голяма опасност. And if you're an elephant, А ако си слон you eat like an ant, и ядеш като мравка, you're also going to into trouble. и тогава пак ще имаш проблеми. So one has to use Krishna conscious intelligence in one's activities. Затова човек трябва да приложи Кришна съзната интелигентно в своите дейности. For instance, Bhagavad Gita is full of knowledge of how to live practically in the material world in goodness. Бхагавад Гита е пълна съзнание как да живеем по добър начин в материалния свят. What kind of food to eat, Каква храна да ядем, what kind of charity to give, каква благотворителност да даваме, what kind of knowledge one should obtain, какво знание човек трябва да придобива, what kind of determination one should have. каква решителност човек трябва да придобива. So one should read Bhagavad Gita and learn these things. Затова човек трябва да чете Бхагавад Гита и да научи тези неща. Otherwise one will be acting either in ignorance or in passion. И в противен случай човек ще действа под влиянието на невежеството или на страстта. And if we're acting in ignorance and passion, whether it's a question of transcendental. Ако действаме под влиянието на тези две гуни, къде е въпросът за трансценденталното, да. Къде е въпросът за трансценденталното? So ignorance and passion are animal activities. Затова невежеството и страстта са животински. Most of the animals they act in ignorance. Повечето животни действат под влиянието на невежеството. They just do what they're supposed to do. Те правят каквото са предполага от тях да правят. But when a poor animal gets in the association of human beings, Но когато някое животно получи общуване на човек, на човешко същество, then he acquires all the bad habits of the human beings. получава всички лоши навици на човешко същество. And sometimes he acts in passion. И понякога действа в страст. Like a dog. Като кучето. Because it's too much association with human beings. Защото има прекалено много общуване с човешкото, с хората. It can't control its tongue. Не може да се контролира езика. And sometimes they'll eat too much and actually gets gravely sick or die because of overeating. Понякога преяждат и това води до тяхното разболяване и дори смърт. Due to bad association. Заради лошо общуване. Otherwise the animals usually eat what's necessary. В противен случай, в обикновения случай, животните ядат толкова колкото им е So if a необходимо. human being eats more than necessary,
А когато човека яде повече, колкото е необходимо, he's acting like an animal who had bad association. той действа като животно, което е имало лошо общуване с хора. But we're accustomed to these things. Но ние сме свикнали с тези неща. Therefore, hopefully by the chanting of Hare Krishna and following the regulations of spiritual life, gradually we'll become purified and we can act at least like a human being. Затова надяваме се, че възпявайки Харе Кришна, ние поне ще стигнем в един момент до това да действаме като човешки същества. We can get out of ignorance. Ще може да излезем от невежеството We can get some actual knowledge. И да получим истинско знание. Like for instance, Prabhupada said that before we eat, we should wash our hands. Така както, например, Прабхупад каза, че преди да ядем, трябва да си измием ръцете. So that's some knowledge. Така че това е някакво знание. If we don't wash our hands, we're just in ignorance. Ако не си измием ръцете, ние сме в невежество. Even the animals sometimes they clean themselves. Дори понякога животните, те се мият и се чистят. But human beings, they have come less than animals. Но в някаква степен хората са станали дори по-ниши от животните. The history of Europe is history of less than animals. В историята на Европа хората са станали дори по-ниши от животните. During the winter, they sew their clothes over themselves for the whole winter. During the winter, in some parts of Europe, I don't know about here, but they sew their clothes over their bodies because it was cold, so they wouldn't take a bath for the whole winter. В някои части на Европа, зимно време, те се зашиват си дрехи върху тях, за да не се къпят. Therefore, that's why the French were famous for perfume. Затова французите са известни с парфюма. Otherwise, they couldn't tolerate being next to each other. В противен случай те не могат да понесат това да са един на друг близо. There was one devotee told me that his family, just 50 years ago, his family were 60 years ago, whatever it is. So he had like a family with mother and father and 7 children. И както един предан ми сподели, че преди 50-60 години неговото семейство е било с 7 или горе-долу там няколко деца. So once a week they take a bath. Веднъж седмично те се къпели. First the father would take a bath. Първо бащата се къпел. And in the same water then the mother would take the bath. А в същата вода, която бащата се къпел, и майката се къпела след това. And successively every one of the 7 children would bathe in the offered water. И в поредица един след друг и децата вече след тях същата вода се къпели. So there was a big disadvantage of being the youngest. И имало така доста голямо непремущество да си най-младия. Because you got the remnants of all your brothers and sisters and father and mother. Защото получава остатъците от всичките роднини нагоре по веригата. But there's ignorance. Но това е невежество. But this is supposed to be the age of enlightenment. А това се очаква, нали, както хората казват, да бъде епохата на просветлението. So nowadays, this Prabhupada said, when they want to clean something, they take alcohol and clean it. Както Прабхупад каза, когато искат да изчистят нещо, те взимат алкохол и с него го чистят. They don't understand that alcohol is the most contaminating substance. Те не осъзнават, че всъщност алкохола е най-замърсяващата субстанция. Or when the Russians came to Mayapur the first time. И когато руснаците дошли в Майяпур за първи път, because they weren't trained very well. Защото не били обучени все още добре. If they wanted to put on tilak, they'd spit into the hand and когато се слагали тилак, те се изплювали в ръката и така се слагали тилак. So these fundamental principles are somehow or another missing. Затова тези фундаментални принципи по някакъв начин липсват. But we're very proud of how advanced we are. Но ние сме много така горди колко сме напреднали. So that pride is a sign of ignorance also. Тази гордост също е знак за невежество. And the whole idea, of course, in the material world is to enjoy. И разбира се, цялата идея на материалния свят е да се наслаждаваш. People will work like a dog. Хората работят като кучета, eat like a hog. Ядат като прасета, have sex like a pigeon. Правят секс като гълъби.
and to sleep like a bear. и спят като мечки. And they think this is enjoyment. И си мислят, че това е наслаждение. But this enjoyment is better served by the animals. Но това наслаждение е много по-добре правено от животните. So one should find out how a human being acts. Човек трябва да разбере как се предполага едно човешко същество да And not think, действа. oh, this is for the neophytes. И да не си мисли, всичко това е I'm a devotee. за начинаещите, аз съм предан, I'm transcendental. аз съм трансцендентален. When I spit into my hand and rub the tilak in it, my spit is spiritual. Когато се изплюя, за да се сложа тилака, моята плюнка е трансцендентална. Because I'm a devotee. Аз ще съм предан. So one has to come to the platform of human life. Човек трябва да стигне The mode of goodness is human life. до платформата на доброто, което отговаря на човешкото ниво. Not so quick. It's not such an easy thing. И това не е толкова лесно нещо. Prabhupada said that out of the Shudras, the Vaishyas and the Kshatriyas, the only real human beings were the Brahmins. Прабхупад казва, че сред всичките подразделения шудри, вайши, кшатри и брамани, браманите са на човешко ниво, на развитие. Only when one understands Brahman does he actually become human. Само когато някой разбере браман, тогава вече става човек. Then Matrivat paradvareshu lostravat atmavat sarvabhuteshu yakpashati sapanditaha. Only when one comes to the mode of goodness can one actually see all ladies except for one's wife be like one's mother. Само когато човек стигне до нивото до равнището на доброто, той може да види всяка жена като своя майка. Because we should act like we're in the mode of goodness. Ние трябва да действаме в гуната на доброто. Not that I'm a brahmachari, my dear lady, you look attractive to me. I'm a brahmachari. Would you like a brahmachari? Не да сме така, госпожо, нали, вие сте много привлекателна, аз съм брамачари. Искате ли един брамачари? Да. Even we're not 100% brahmachari, still we should try to act like one. Дори да не сме 100% брамачари, поне трябва да се опитваме да действаме като такива. We shouldn't follow around our whimsical minds. Не трябва да следваме нашите умове, пълни с прищявки. So we should see every lady except one's wife to be like one's mother. Трябва да гледаме на всяка жена, освен на нашата съпруга, като на своя майка. Or every man except for our husband to be like our son. Или като на всеки мъж, за жените става въпрос, като освен нашия съпруг, като на наш син. And everyone's property to be like garbage. Everyone else's property like garbage in the street. И чуждата собственост като буклук на улицата. And everyone as a spiritual being. А всеки човек, всяка личност като духовна, като себе си. Това е възможно само в гуната на доброто. Да виждаме това нещо. И да чувстваме това. Но дори все още не сме на това ниво на гуната на доброто, трябва поне да действаме така сякаш сме, за да стигнем до там. А по-добро от това The sages, knowing me is the ultimate purpose of all sacrifice and austerity, supreme Lord of all planets and demigods, and the ultimate benefactor and well-wisher of all living entities, attains peace from the pangs of material miseries. Как се казва в текст 29, човек в пълно съзнание за мен, който разбира, че аз съм крайният наслаждаващ се на жертвоприношенията и въздържанията, че съм Бог на всички планети и полубогове и приятел и благодетел на живи същества, той намира покой от материалните страдания. So even a better vision than simply seeing every lady or like as our mother except for our wife. Дори по-висока визия от това да виждаме всяка дама като наша майка, освен нашата съпруга. To see everything is meant for Krishna's happiness. Е да виждаме, че всичко е предназначено за щастието на Кришна. And rather than just seeing everyone else's properties like garbage in the street, one should see that everything is owned by Krishna and should be utilized in Krishna's service. И вместо да гледаме на всяка собственост като на буклук на улицата, ние трябва да виждаме, че тя принадлежи на Кришна и е за него наслаждение. And rather than seeing just everyone as a spiritual being like oneself, one should see everyone as the eternal servant of Krishna like myself.
И вместо да гледаме на всяко живо същество като на вечна душа, каква сме и ние, трябва да гледаме на тях като на слуги на Кришна, каквито сме и ние. И Кришна е в сърцето на всяко същество като най-добре негов приятел. Но ако не сме трансцендентални, поне трябва да сме в гуната на доброто. И дори да сме трансцендентални, трябва да действаме на нивото на гуната на доброто. Не трябва да действаме като Бог Нитянанда. който отивал при жените и им казал, ще се ожениш, ще умъжеш за мен. Не трябва да действаме като авадута. Защото не сме авадути. We should act like, as Rupa Goswami said, even if one is transcendental, one should set the example for others to follow. Трябва да действаме, както Рупа Госвами казва, трябва да поставяме стандарта и примера, който другите да следват. One should act as a regulated devotee. Човек трябва да действа като регулиран предан. Regulated by one's even seemingly psychophysical nature. Да бъде регулиран спрямо своята психофизична природа. This is the example that Chaitanya Mahaprabhu and his followers showed. Това е примерът, който последователите на Чайтания Махапрабху показали. They didn't artificially try to act as they were beyond the bodily concept of life. Те не се опитват да действат по изкуствен начин, сякаш са отвъд телесното схващане. They followed the rules and regulations that come free from the bodily concept of life. Те следват правилата и предписанията, за да се освободят от материалното. Even when they were bodily conception of life. Материалната схващане за живота, дори да са били. Even when they were completely on the spiritual platform. Дори когато са били напълно на духовна платформа. So I'll stop there. Any questions or comments? Ще спра до тук. Има ли някакви въпроси или коментари? So, do we put separate endeavors to develop sattva guna, or it will come naturally just by living as a devotee? Въпросът на това си пробува дали трябва да полагаме отделни действия и усилия, за да стигнем до сатва гуна, или това ще дойде автоматично? After a few hundred years. След няколко стотин години. No, we have to develop the mode of goodness, of course. Разбира се, че трябва да развием гуната на доброто. The chanting Hare Krishna will help us. Възпяването на Харе Кришна ще ни помогне. But there are 10 offenses. Но има 10 оскърбления. So we can't chant Hare Krishna unless we become free from the 10 offenses. Не може да възпяваме Харе Кришна чисто, ако не се освободим от тези 10 оскърбления. So within the 10 offenses there's things like attentive chanting. Сред тези 10 оскърбления има и едно, което е за концентрирано възпяване. Да контролираме ума и да го поставим върху Кришна. Това означава, че има някаква регулация, която ще ни помогне да фиксираме ума си върху Кришна. Ако действаме под влиянието на страстта и невежество, това няма да е възможно. So we have to, simultaneously with cultivating Krishna consciousness, we also have to cultivate the mode of goodness. Така че паралелно, култивирайки Кришна съзнание, ние трябва да култивираме и гуната на доброто. Otherwise, why Prabhupada said we should wash our hands before we eat. Защо иначе Прабхупада ще ни каже, че трябва да си мием ръцете преди да се храним? And even afterwards. И дори след това. Even we think our hands are clean. Дори когато си мислим, че ръцете не са чисти. After all, you lick them, they must be clean. След като съм ги облизал, трябва да са чисти вече. So that's, you can go on chanting Hare Krishna for millions of years and still lick your fingers and think they're clean. И можем да продължим да възпяваме Харе Кришна милиони години и ближайки с ръцете да си мислим си още са чисти. Yes. Thank you, Maharaj. I was wondering about this expression that in the verse
of Bhagavad Gita where Arjuna is asking how these liberated souls are sitting and how they are walking. So these particular words, obviously he's not asking how, in what posture they are sitting and what's their gait. So what's the meaning, the actual meaning of this question? Въпросът е във втора глава, когато става въпрос за това, че Арджуна пита Кришна как ходят тези личности, които са се познали се, как стоят. Всъщност, доколкото аз разбирам, не е точно буквалния смисъл как те стоят или ходят, но какво си има предвид Махараш? Well, we can see by Krishna's answer. Ние можем да видим чрез отговора на Кришна. How does he sit means not physically sitting, but how is he sitting in his consciousness? Това как стои не означава физически как стои, а как стои в своето съзнание. Where is his consciousness at? Или къде е неговото съзнание When he's насочено. walking and sitting and doing everything, where is his consciousness? Докато върви, стои или прави други неща, къде е съзнанието му? Because after all, he's talking about someone who's self-realized. Защото в крайна сметка той говори за някой, който е себепознал се. So that means where his consciousness is. Това означава къде е неговото съзнание насочено. So that's how Krishna answers. Това е как Кришна отговаря. What the consciousness of a self-realized person is. Това е все пак според съзнанието на себепознавата се личност. Hvala. Blagodaya. Radharani Srimad Bhagavatam ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Gaur Premanande. His Holiness Prahladanda Maharaj ki jai.